Младежкия дом на Скалния град се проведе публично обсъждане на проекта за общински бюджет на Белоградчик за 2024 година. Началото на срещата бе поставено от градоначалника Боян Минков, който подчерта, че бюджетът за тази година е ориентиран към развитието на общината. Нашия бюджет за 2024 година е ориентиран основно към инвестиции в инфраструктура, инвестиции в спорт, инвестиции в култура и инвестиции в туризъм. Имаме доста сериозно завишение в бюджета за клубовете за пенсионера, инвалида и диабетика. Там увеличението е 10 пъти. Целта е парите, с които разполагаме, да стигнат до всеки един човек в тази община. По един или друг начин, и точно така сме направили бюджета, да усети всеки един жител на общината, че общинското ръководство се е погрижило за него. По време на обсъждането в Белоградчик стана ясно, че бюджетната рамка за 2024 година е в размер малко над 17 милиона лева. Приходите за делегиране държавни дейности са 10 милиона и 200 хиляди лева, а тези от местни дейности са около 6 милиона 870 хиляди лева. Цяло в миналото година, за миналото година местни приходи, при заложени местни приходи, изпълнението е 2 милиона 108 и 619 лева. Тази година малко е увеличено плана за изпълнението на приходите, който ще възлиза на 3 431 481 лева. Това от тези приходи ще се вижда издръжката на местните дейности, плюс изравнителната субсидия, която се отпуска от държавата, на стойност 754 хиляди и 700 лева. Планираме да увеличим приходите основно от входни такси от крепостта и пещера Магура, т.е. приходи от туризъм. Другото съществено увеличение в приходната част ще дойде от данъците, по-точно от данъците на данък НПС, който очакваме увеличение от около 30%, не като събираемост, а като цифра повече с 30%, защото тези дружества, които успяхме да привлечем преди вече 3 години, лизингови компании много агресивно се развиват и увеличават своя оборот. Николай Димитров, главен експерт в община Белоградчик, пък представи списъка с капиталовите разходи. Общо от начало да кажа, имаме 11 заложени нови обекта с субсидията, която получаваме, която Тихомир Георгиев каза, че тази година от централния бюджет получаваме 961 хиляди лева и 300, които сме разпределили в 11 нови обекта. 3 са за инженеринг, т.е. проектиране и строителство, 3 са само за проектиране, 2 от тях са за придобиване на транспортни средства, 3 за придобиване на оборудване, машини и съоръжения, и имаме и 3 са стари обекти, които ще се изпълнят. Разходната част на бюджета ще бъде насочена главно към развитие на туризъм, реклама, организиране на културни и спортни събития. По този начин ще бъде увеличен и потокът на туристите, а с тях и приходите. За първи път е заложен бюджет и за селата, като всяко населено място ще разполага със собствени средства. За първ път залагаме бюджет за селата. Всяко село ще разполага със собствени средства, така както обещахме пред изборите. Тук бюджета за селата е 175 000 лева. Всяко село ще има собствени пари. Много важно е да отбележим, че сме предвидили едни 350 000 лева за покриване на банков заем. 350 000 лева за 2024 година, които ще бъдат вноски по банков заем, надявам се, който ще вземем скоро. Банковия заем е в размер на 7 милиона. В момента преговаряме с няколко банки, а смисълът на този заем е да покрием всички задължения, които имаме, подчерта Боян Минков. Защото те са в момента примката на шията на община Белоградчик.
повечето от задълженията са изискуеми през частен съдебен изпълнител, там лихвите са около 13-13% и половина. Нашата идея е да получим банков заем между 4,5 и 5% лихва годишна, с което ще спестяваме много пари и което ще ни бъде, ще ни даде глътка въздух и ще е началото на края на робството на община Белоочик, защото ние не можем да продължаваме по този начин. 15 години нищо не е предприемано, задълженията са вървели само нагоре. Сега ще обърнем посоката и ще разполагаме със собствени средства, ще можем да се развиваме спокойно и всичко ще бъде наред. За култура и спорт са предвидени сериозни суми в бюджета, защото те ще са сред основните приоритети в нашето управление, заяви Боян Минков. Предстои ремонт на тревното покритие на стадиона, разширяване на лекоатлетическата писта, възстановяване на помощното игрище на стадиона. Увеличаваме парите за футбол, увеличаваме парите за волейбол, предвиждаме пари за велоклуба, за бадминтон. Оперният фестивал ще го финансираме за първ път с по-сериозна сума 50 000 лева, тъй като до сега, доколкото знам, нищо не е давано, там нещо древно. Организиране на традиционния панаир, организиране на фестивала Тимок до Искър, възстанието от 1850 година, фестивал на Турлашката кухня ще имаме в Салаш за първи път, международен. Средства са предвидени и за разширяване на сградата на социалната трапезария в квартал Карловица, облагородяване на общинския пазар и изграждането на паркинг за автобуси. Пари са заделени за подмяна на водопроводи и асфалтиране. Повече за инвестиционните намерения на общинското ръководство ще ви разкажем и в следващите новинарски емисии.